хора продължава да е трудно. Просто става трудно по различен начин. Това, което ни е било трудно преди, вече ни е лесно, но идват нови предизвикателства, нови трудности, нови неща, за които дори не си подозирал, че могат да ти се случат. Но това е част от живота, част от предизвикателствата на живота. Живота иска едно нещо от нас. Ние да сме най-добрата версия на себе си. Да сме по-силни, по-устойчиви, по-живеещи. Повече в живота. И това се случва само когато се срещнем с живота. А той обича да ни предизвиква. И така ще е до края на живота ни. Дори малките неща, които са част от ежедневието ни, които не отчитаме толкова много, те пак са част от живота, част от предизвикателствата. Срещата с тази лелка в автобуса, неприятна лелка, е част от нещата. Мисля, част от това ти как приемаш тези ситуации, как ти влияят ли ти въобще. И те са такива много малки неща, с които всеки ден живота просто те изгражда. И утре ти ще си една по-добра версия на себе си. Така че нямам търпение да те видя.